Георги Крушков, един от най-големите специалисти по фирмено разузнаване у нас, собственик на агенция с такъв предмет на дейност. Здравейте, господин Крушков. Добре дошли. До каква степен е мит и до каква степен е реалност наличието на така наречените фантоми, мъртви души или добавени имена в избирателните списъци? И само за местните избори ли, които минаха, можем да говорим? Или става дума за матрица, през която минават всички избори? От 90-та година насам, когато се говореше за 500 хиляди фантоми и мъртви души. Това е интересно като тематика. За миналите не мога да говоря, но може да се види, да се направи изчисление. Това, което съм донесъл, е възоснова на данните, които съм взел от Националния статистически институт, т.е. това, което хората на Сергей Цветарски са пресметнали, намира се по техния сайт. Уралото може да бъде видяно от всеки намерено. Аз направих такава снимка на екрана, която бях донесъл. Не случайно в тези снимки... Сега ще се покаже снимката на екрана. В тези снимки най-отгоре се вижда адреса. Да си виждаш, това не си значи, според данни. Националния статистически институт, гласоподавателите са 5 995 554. Според ЦИК са 6 227 901. Има разлика. Казаното това е след изчислението. Значи, населението на България към 31 декември 2018 година е 7 039 души. Но... 7 милиона и 39 души към... Да, точно до един. И аз по такъв начин смятам. Значи това, което е тънкото в моите изчисления, следното. Аз работя с... ето го, показва се на екрана. С какво? С това, че са направени структури от възрастовите групи от 0, от 1 до 4, 5 до 9, 10 до 14, 15 до 19 години. Какво е важното в това? Че това са хора, които нямат право да гласуват. Една част и по тая тях, причина да. Трябва да ги извадим, най-пред да ги събираме, да ги извадим от тия впечатляващи 7 милиона и 39 души. И тогава се получава това 1 милион 4 485. Това са децата до 14 години. Сега така. Правим една мънинка закачка или... Много е важно, че има още една категория, които са от 15 до 19 години, така. Които са 315 000 души. И там е важното, че 19 годишните могат да гласуват. А 18? 18, 14 и така нататък не могат. Не навършилите 18. Да, и всъщност това е най-лесното за смятане, тъй като се умножава по 4-5, разпределението е нормално. Имат средно по 64-5 000. Умножаваме го по 4-5 и получаваме едно число. Айде от нас да мине... Той е 252 хиляди. Нека да бъде 250. Събираме 250 с тия предишните, които ги намерихме като разлика между данните от ЦИК и данните от статистиката. И се получава това потресаващо за мен като цифра 482 347. Значи, одеве, когато споменахте вие... Какъв прекрасен урок по аритметика. Да, значи, за изчисляването на тези резултати не е необходимо човек да има познанията на дете от четвърти клас. Събиране, изваждане, умножение... Само дето не мога да разбера, господин Крушков, може би съм глуповата. На диетата баце да съм минала и аз. Откъде идва тая разлика между ЦИК и Статистическия институт? Това много бих дал да мога да го науча, защото... Не можах да разбера кои са подали на ЦИК тия данни за 6 227 901. Тъй като единственият орган, който може да дава такава информация, това са статистика, другата е ЕСГРОН. Но тези, които ги дават... Да, само да ви кажа, че пък по други данни... Ето. Това е... Според ЦИК, пак на тия местни избори, има 6 355 063. Тая цифра, моята какво беше... Е продиктувана от господин Александър Андреев на 24 октомври и се намира в сайта избори.бг с адрес 42443. Значи, всеки може да влезе и да я прочете. Първото, което, на което се натъкваме,
и е необяснимо и прилича на някаква мистерия, откъде Националния статистически институт, да, и ЦИК получава такава разлика в броя на избирателите. Тези, които биха могли да му подадат данни, това са служба ЕСГРОН, но те нямат тия статистически редове по възраст. По тая причина това, което го правя като изчисление, няма откъде друга и да взема данни. И тъй като се занимаваме с Open Source Intelligence, т.е. с разузнаване от открити източници, всеки един, който в момента слуша, може да се обърне към сайта, ето го този, който е най-отгоре изписан на Националния статистически институт, да вземе това нещо и да направи тия сметки, които казах одеве. И резултатът е убийствен. Това означава, че тия, освен тая разлика между ЦИК и Националния статистически институт, и тази разлика, която вие посочихте, неотчетена в гласовете на по-малките, на средно-малките деца и на ненавършилите пълнолетие, се явява общо 482 000 души, които могат да бъдат избиратели въплатени в тях, които могат да влияят по някакъв начин. Не знаят за кого биха могли да гласуват, за добрите, лошите, злите и така нататък. Да, но тези 487 326 ли беше? Да. 327, те реални гласове ли са или са измислени? Те биха били станали реални, ако влезнат по време на изборите някъде. Но е отворена опция, възможност те да влезнат в избирателната дейност. Как сега ще влезнат, това е съвсем отделен въпрос. Аз имам едно предположение, което е още по-абсурдно, отколкото това, което съобщих преди малко, защото касае създаването на измислени егенета в България. Как създаването? Чакайте сега. Да. Почвам да пия вода. Да, вече от самото начало на предаването. Да. Как така измислени егенета? Измислени, защото те са нереални, фалшиви, но са валидни. Сега ще обяснявам, това е безсмислица. Те са валидни, тъй като всяко ЕГН е достатъчно сложна структура, която се състои от 6 разряда, които обясняват година, месец, ден. След това има 2 разряда, които са за за поредния роден човек, дете, бебе от текущия окръг. После е цифра, която обяснява пола и накрая контролното число. Контролното число е нещо много важно, което гарантира верността на така създадената конфигурация от 10 цифри, но то се получава, като се умножи първото по едно, второто по две, третото по три и така нататък. Това се сумира, раздели си на 11 и остатъка се запише като контролно число. Тоест, ако някой седне да ми обяснява, че това са случайно получени, все едно да си говорим за ланския сняг, какво прави. Значи, вие казвате, това са реални егенета? Да. Но няма реално съществуващ. Няма реално съществуващ, тъй като тук е втората врътка. Ма как е възможно следното нещо? Какво тя е следното нещо, че това е списък на мъже с женски егенета и на жени с мъжки егенета. Ето, например, този Димитър Им, който беше, ако може да върнем, да, първия ред. Аз не случайно съм изтрил всичките данни, за да, да, не, за да не ни обвинят, да, че съмнение. Жените имат предпоследна цифра 1, 3, 5, 7, 9. Да. Мъжете са 0, 2, 4, 6, 8. Да. И този Димитър Им, който е българин, цифрата му е седмица. Емил П, а третия, неговата е петица. И има тук една Николина РП, която е осмица, т.е. тя е мъж. Как може да е мъж Николина и как онзи може, тоест, да е жена? Това за вас е доказателство, че тези егенета, че е възможно лица да направят такова нещо и тия да бъдат вкарани в системата да направят нещо. Но това е невъзможно само с усилията на служба ГРАО. Тук без човек от полицията това няма да стане. Как? Тъй като въз основа на тия данни се издават лични карти, а това са хората, които участват в стопанския живот на България. Те имат фирми или са членове на управителни съвети, еднолични търговци или каквото и да е. И като такива, те имат документ, който са представили в агенцията по вписване и там той е представил тези данни. Които не са истински всъщност. Ми, така да? Де-факто те... Хората ще ги объркаме страхотно. Ще ги объркаме, да. Аз вас много внимавах на този израз. Те са фалшиви, но са валидни.
като подвалидни разбирам данни, които отговарят на контрола по модул 11, характерен за верността на едно ЕГН. И ако такъв човек в някоя банка вземе кредит и после престане да го плаща, ако адвоката му е достатъчно оправен, трябва да пият по една студена вода, защото той може да обясни, че неговият довереник не е този, това е жена, а той е Пешо Петров, така да кажем. И... Добре, това за банката звучи много привлекателно за определен контингент от умове, но всичките тия действителни ЕГН-та, но не отговарящи на реални личности, как влияят на изборния процес? Или това е част от общата възможност? Аз казвам, че всъщност те биха могли да бъдат добавени към този списък, който е извън хората, които имат право да гласуват от лица над 19 и по-нататък години до 101 и отгоре. Добре, господин Крушков, кажете ми, има ли някаква институция в държавата, която да знае, че има такъв контингент, огромен, от близо 500 000 души, които, не които са привнесени в избирателните Тук сега пък аз трябва да пия една студена вода от тези, които любезно ми поднесаха, защото излиза, че аз съм най-големият умник в тая държава. Никой преди мен не е отворил дума за това. Аз дълбоко тая мисълта, че още сумати хора това са го забелязали, но по някаква причина мълчат. Какво може да се направи с тези гласове, които вие не казвате, че са фантоми, а само, че са привнесени в избирателните списъци, но може и да са фантоми, съдейки за такъв тип ЕГН-та, които не отговарят на... Защото всеки един от тия хора може да има едно истинско ЕГН и друга отделна карта. Ама това е нещо невероятно, което вие ми казвате. Зная. Аз съм опитал да ходя в служба ГРАО, да говоря, когато бех по-млад и значи съм бил още по-наивен от сега. Там ме поеха много радушно, казаха ми, че това е някаква случайна грешка и говориха едва... Кое е случайна грешка? Това, което ми показвам аз като данни, това са стотици такива имена. Все едно да ви кажа, че лекаря, който ще прави някаква сърдечна операция или каквато и да е излезнал от туалетната и направо е взел да реже. Това е същия абсурд. Всъщност в информационните системи на страната, аз тук бях подготвил едно, което е също така диво, например, в търговския регистър, начина по който се пипат там данните. Вие там отивате със своето име. Сега, отделно, че ако някой реши да кажем да потърси Люба Колезич, има ли, няма такова нещо. Той никога няма да намери Люба Колезич, тъй като трябва да е малко по-навътре в нещата, че Люба има едно още по-красиво име, което е Любица. Да, точно така. Че, всъщност... Между другото, всички ченгета, не знам защо го знаят това име. Явно някой е бил търсил някого, така че... Не, че е лошо име, аз много си го харесвам. Естествено, но, например, това, което мен ме изуми, той пак някаква параноя. Ние сме въобще безкрайно ревниви към данните, които управляваме, но има един човек, Радосвет Крумов Радев. Защото си чете. Жоро пита, защо гледа надолу този човек? Защото си гледа защото записките. Гледам това, което е, като говоря за в търговския регистър. Радосвет Радев има една фирма, която участва в фирма Мост. Ако човек само че потърси в търговския регистър, никога няма да го намери това нещо. Няма да го намери, поне се намерило услужливо момче или услужливо момиче, което е направило една врътка. Тя е следната. Това, което ще обясня, не е толкова сложно, колкото деде аритметиката. Имате подмножество на кирилската азбука и множество на латинската. Те имат пресичане в една точка, където са еднаквите графични образи. Това са буквата А, В, О, Е. И Радосвет Крумов Радев там е написан с латинските букви. Т.е. трябва да го прочетете Падосвет Ктпумов Падев. И никой, който го напише по другия начин, не може да го намери. Не може да открие. И ние бехме гонени от някаква параноя, потърсихме къде има латински букви в тия имена. И даже една госпожа, която се каза Кекевска, тя е написана изцяло с латински букви името й. И ако я напишете на кирилица, няма такова. Тоест, това, което вие ми казвате, че има най-различни варианти да се вадят или да се скриват. Някой го може, да. Който само, че е много вътре. Добре, това означава ли, че тия 487 326 гласа, които съществуват в някакви списъци, но всъщност не са реални,
предполага, че за тях се печатат допълнително бюлетини. Щом те влизат в този, как да го кажа, те, нали, при това имат и някаква добавка за всеки случай, ако падне гръд, дъм, да, нещо се измокри, да могат да ги добавят. Уж, че е запечатано, да. Но всъщност мисля, се почат. Отпечатват много повече, отколкото са необходими бюлетини, защото това е армия. Това армия. Мисля, че да, 500 000 са доста хора. Тук няма да ги събирате. Това означава ли, че на всеки избор в България се случва нещо като Костинбродска афера? Само, че този път на Костинбродска, тихо мълко. Това си именно мое мнение, само, че се отклоняваме от темата. Те, които спретнаха малко, присолиха супата, като забравиха, че и Цветанов, и Бойко Борисов, те са все пак ченгета в хубавия смисъл на думата. Това са хора, които би трябвало да могат да мислят поне един ход напред, и е безкрайно тъпо в нощта преди изборите ти да се готвиш да вкараш в едни камиони, едни книжа, да тръгнат да пътуват. Те нямат технологично време да бъдат разставени по... Питам ви друго. Печатат ли се повече бюлетини? Разпръскват ли се по избирателните секции, с които след това могат да стават манипулации? А не, че приказни истории, избойни дана... Не знаем, там трябва да има такова разпределение, съобразно тези райони на страната, да идат на всяко место още малко повече данни. Добре, да ви питам така. Тези, които винаги се канят да касират изборите, а сега Майя Манолова се кане да ги касира за София, избора за София, където ни достигнаха доста малко гласове всъщност. Пренебрежимо в сравнение с това, което... В сравнение с това, което виждаме. Може ли да им помогнат подобен тип данни? И защо винаги възраженията се въртят някъде приблизително, че има фантоми, привнесени гласове около 500 000, но никой никога не е казвал цифрата с точност до човек? И аз не знам. Не знам дали ще срещна позор или слава, както се пее Калин Донков, нали? Калин Донков. Да. Сърцето тази уча заслужава. Значи, може ли тази биха могли, информация... Нищо повече не се ангажирам. Какво казвате? Биха могли, но не знае дали са внесени въобще. Тук може да се тръгне по няколко хипотези. Дали тази е направена с толкова, как се казва на български, ачик, че да бъде видяна при първи опит. Нормално, когато човек сметне, че се правят такива големи врътки, той мисли, че тук сядат Айнщайн, Шерлок Холмс, Еркюл Пуаро, други двама и още един, и те мислят. А това е толкова тъпо, че всички данни са отворени и всеки с един калкулатор или на ръка може да сметне, че нещо е станало. Дали някой иска да бъде привлечено вниманието и да се отвори някаква друга линия, която води до такива врътки, не мога. Както да казват масоните, според Дан Браун, тайната е пред очите ви. Това, което вие казвате, е само предупреждение, че съществува начин по съвсем елементарни пътеки да се завишава числото на истинските гласоподаватели и с разликата да се правят врътки и манипулации. Това разбрах аз. И аз това хванах до момента. Номера само какво правим от тук нататък, защото тия констатации сами по себе си нищо не са. Да се питаме чето делят Чернишевски или Ленин. Всъщност Чернишевски е първият, Ленин 40 години след него. Истинският въпрос трябва да бъде не какво да се прави, а как да се направи. Как да се направи така, че изборите да не изглеждат толкова безсмислени. И по-важни неща. Това е една част от битието ни, което само, че е ограничено отгоре от математическа гледна точка и има още хоризонт 30 години. И до тук. Добре. Георги Крушков, специалист по фирмено разузнаване. С изключително точно изчисление колко души са привнесени в избирателните списъци и с предположението, че с тази армия от привнесени същества могат да се правят най-различни манипулации. Кой да си вземе бележка за това, което каза Георги Крушков, ще видим. Най-вероятно отново ще се направят на умрели лисици. Продължаваме нататък. В честно казано с Люба Колезич остава да видите. Нажива от Белград.
Специално интервю с банкера Цветан Василев, основният подсъдим по мегаделото КТБ, лишен от правото да бъде разпитан. За липсващите имена в процеса, за безпрецедентната му декларация към съда и за намесата на името му в шпионския скандал с Русия. Адвокат Геннади Дишев с реакция срещу заплахата и компроматите по адрес на съпругата му. Върховен съдия Атанаска Дишева, един от четиримата членове на ВСС, които гласуваха против Гешев. Как една невалидна партийна книжка стана средство в опита за омаскаряване. За пръв път на живо в ефир след отстраняването си от Нова телевизия, разследващият журналист Генка Шикерова заедно с Антикорупционния фонд хващат на кълъп Българската агенция по безопасност на храните с частна фирма, която богатее вместо агенцията с дезинфекционни такси по границата. Защо държавата продължава да крие изневярата си на пук на решението на съда? И накрая, общинските съветници Марта Георгиева и Тома Берев с идея как да бъде запазена целостта на парк Витоша, от който инвеститори се канят да отхапят 10 декара за строителство, а благословията е на екоминистър Нено Димов. Останете с нас, продължаваме веднага след рекламите по Еврокол.